Vede. И vai umre. Tu umre od sebe. Rasista. Жоре Банигуе. To su rasiste Green Power. Кой? Green Power. Виж ги Криц как набият. Кого са база е. Снимай ги, бе. Аз ще ги снимам. Мазма да теглям правда. Айде, че. Айде, да. Спречкаме си. Отиваме, Жоре. Тихо сега, тихо.